Харе, господин председател. Рапортувайте. Това е младото кинологско дружество от град Първомай, което ще пътува за Ниш на кинологска изложба. Покажи ми какво е снимал. Какво е снимал? Това е някъде по 9 лева едно, 18 лева. В смисъл да имате от вас, ако се наложи. Не си ли ходила в телевизията? Нали виждаш как показват? А? Три слави. И пари се раздават. Най-важното. В София. Забираме на Дичурлигата на Пене. На Пене Дичурлигата. На Голди наследници. Били в Шотландия. Носителят на новото награди. Айди на мама и тати децата. Марш тука. Така, една кола на пожарникара, който... Колата на пожарникара с резервен вариант. Нямаме време, иначе ще трябва да влезем да се изкарваме. Иване, готов ли си? Готов. Добре. Нашата група е качена, потеглена за митницата. Това е дезинфекционната площадка на Българската агенция. Пресъхнала. Проблем. Никошка. Имате ли си лични карти? Да. Самата опашка е доста голяма. Да. Това са те. Жертвите на трафик на хора. Ето и главният трафикант. Ще е мустация като талибан. Добре дошла, Сърбия! Change bank! Хайде, ето го и първото куче.
Ми твоето куче къде е, бе, Караслав? Твоето куче къде е? Моето куче почива. То любо всички награди да обереси. Няма ли да бъде тук? Хайде, тръгвай към поредната победа. Е така, бе. Голди. Голди. Хайде. Те само като навидат колко сме, ще дадат наградата веднага. Дали? Как? Ти ги предупреди, че е за последно. В очакване за включване на старта е Пеню Запрянов и Голди. Разве најмладих од 3 до 6 месеци. Каталошки број 21. Песен в изпълнение на български език от сърби.
sudija. Ajde, imaš široko pljasko sad malko. Ostane. Ja? Koji ste čeli? Аз бях обърнат. Я вие или един други? Бях обърнат, Петьо. Кой стана преди? Кафяво. Кафяв или шарен? Кафяв. Кафяв е, кафяв. Да, Ерик. Цивилизация пролазила. Да. Ой, ваше да победим. Първият. Судия много сериозен. Изключително. Размишля. Кога съм гледал упознал, бил мали студент бил. Добър е. Али не може един судия всички раси да познае. Така е. Да бъде специалист да... Да. Има ли толкова много международни съдии тук в Сърбия? За всяка раса има ли съдия отделен? Не. Ovaj je dugačak u slavinskom delu, taj deo mu je tu mnogo dugačak. Ovaj baš malo ima nadgrađeno tu, nadgrađeno. Strme sapi, bravo pasi. Ukretenje je bolje ovaj vaš. Impozantnije. Я правда, я не знаю, что там. Я не знаю, что там.
Много си го удрял, като е било малко там. Реп шестичко, реп. А това вече е обсъждане на решението на съдията от нашата група. Да. Какво беше обсъждането за протокола? Субективно. Работи ли? Да, ще има. Той той не е снимал. Аз не е не, няма трябва. А, това отивам да видим къде е жена, деца, да се срещнем с другите. И може да стане някъде, ама трябва да си кажа по някой време, да се проверя. Ами аз им казах на някакъв, виските 1-2 часа. Това значи 3. И Мишо ще тръгваме ли? Тръгваме. И си спре малко кутия, кафенци, мафенци. И ви, ела. Хайде, леко разочаровани, но все пак участвахме. Ставаме отзад, да не да не ги забравим хлеби. Или там на сянка скучаме. Ерик! Ерик! Хайде, Ерик! Търси се стопанина. Ерик. Финал. Клип ли правиш? Да. Опитвам се дано да стане нещо. Това е добър завършък. Стопанката на Ерик, дето... Ева тя пари различни, вече не знаем. Мишо, усмивка. Бе, не ма снимай, чули? Бе. Не? Ангеле, бе. Ай, клипче се. Павничко, снимай тука. Не, че си мисли, като кучето. Не, няма снимай. Виждаш ли го? Операторско умение си. Не те снимам. Има една минута и да е такова, на диска. Това са уморените крака на Иван Вангелов. Отекли от чакане на Пеню, който ме заряза. Без пари, в една кръчма. И сега го чакаме да дойде да плати сметката. Блаженно спи. Тя да чуем дали хърка. Не. Не е хърка. Добро утро, Манали. Добро утро. Да пазят кучето му, колата му. Ето и хотела, в който бяхме. Идвам да ви удостоверя как му пазите кучето, колата и как ви е зарязал. Точно така. Нали? Хайде, вкупам да го извикаме. Пеньо! Хайде. Пеньо! Ела си! Ела си! Къде е кучето? Ето, и той така се оплезил в горкото. И вода не иска да пие. Какво ще иска? Той страда по стопанина си.
Прикарахте ли се добре? Да. Да, супер. До година пак. А? След нашата изложба обаче. Добре. А? Съгласна. Добре. Даже към другата седмица. А, много често. И плюс това Манол трябва да се почине. След тия бурни песни, танци. Хайде, ще продължаваме да го чакаме. Ето го. С един час закъснение пристигна. 6 минути. Един час. И няма оправдание за постъпката си. Не, не. Може само да се срамува, но и това не прави. Хайде. То е лесно така. Хайде. Оператор. Да снимаме тук и с пътниците. И бяха Деми и Слави. Слави. Кво има там? Слави, снимаме го. Виждали се на това мониторче? На мониторче, на камерата. Чакай. Айде, снимане вече. Добре. Ето го и Голди. Така оплезена едва взима дъх. Чак стъклото му е запотено в тази жълтка.